Здравейте хора, добре дошли в моят канал, много се радвам се виждаме отново. Вижте сега, знам, че сте видяли заглавието, затова сте тук, може би някои от вас въобще не ме познават, но аз съм едно дете на прехода. Израснал съм през 90-те години, съм израснал с анимационни филмчета по телевизията, малките игри на Tetris, Game Boy или там как се казваха. И не съм от поколението, дето книгите останаха малко на задна част за тях. Но защо тогава правя това видео и защо твърдя, че чета книги? Както аз не съм прочел много книги, може би и така изглеждат повечето от тях, които съм прочел. Чета книги само защото искам да бъда по-добра версия на себе си. Защото искам, разбира се, понякога се потапам в историята и това ме кефи, но в повечето случаи просто защото искам да се взема нещо от тях, искам да се развия и да подобря себе си. И честно да ви кажа, това проработи. И мисля, че и малкото книги, които съм прочел, са допринесли за това да се променя като човек и да бъда вървя в посоката, която си мисля, че искам. Днес, както виждате, ще говорим за две книги. Те са тия тук, сигурно сте ги видели. Ще почна с по-дебелата и по-оранжева. Това е Tools of Titans на Тим Ферис. Какво състои тази книга? Tools of Titans са, не знам колко, може би няколко стотин различни интервюта, които Тим Ферис е направил с топ перформери на световен мащаб в различни сфери, спортисти, лекари, адвокати, CEO-та, инвеститори, каквото са сетите, всичко. Книгата е разделена на три раздела – Healthy, Wealthy and Wise и обобщава нещата, които тия хора са направили, какви са техните навици, рутини, какво правят, каква е тяхната история, какъв е техния път. И те споделят своята мъдрост и път на успех. Като Тим ги разкоства много добре, има и различни негови размисления, негови есета, има много цитати, има адски много ценна информация. Може да видите, аз докато чета, най-отзад на книгата си номерирам различни страници, на които се случва нещо интересно, за да мога известно време след като се върна към тази книга, да я отворя и да видя какво ме е грабнал. Виждам страницата, отварям на тази страница и обикновено на нея има нещо, което е подчертано. Та книга цялата е подчертана. Ето тук удивителни работи, глупости, каквото сетите, всичко е топ. Няма да показвам тук в детайли, да не нарушавам авторското право. Но това е книгата. Тя има и продължение и до момент. Tribes of Mentors, окей? Бубум, тя е още по-дебела, може би. И обжето схемата с тази книга е същата, само че тук нещата са така. Тук въпросите, ако се различават, тук има 11 еднакви въпроса, които им задава на всички хора. 11 абсолютно еднакви и очаква техните отговори. Тази не съм я прочел още цялата, въпреки че я взех веднага като излезна, малко след като завърших тази. Но от време на време си отварям, стои ми на нощно шкафче, малко е прашасала. Какво се прави? Много контент. Стигнал съм до 220 страница. Нещо, с което най-много ми помогна книгата на Тим Ферис, е това, че се вдъхнових от всички тия хора да опитвам да правя различни неща и да си чупвам навика и ежедневието. Опитах още преди 2 години студения душ, който направи видео. Опитах да си водя дневник, да имам различна сутрешна рутина, да се предизвиквам повече, да използвам различни начини, например, за да преговарям с хората, с клиенти или с шефа си, ако имам. Опитах много различни неща и промених в ежедневието си и със сигурност това ме е направило човека, който съм. Но е много важно да се каже, че ако човек прочете тази книга, тук има много ценна информация, но която и да е книга, ако само я четем и не правим нищо, може вътре да има рецептата за вечно щастие, безкрайни животи, милиарди долари за една секунда, което не е възможно нито едно от тия неща, но каквото и да пише, колкото и да е яко, ако не предприемам действия, нищо няма да се случи. И може би това също съм го научил от всичките хора в тази книга, които са стръгвали супер много. За феновете, YouTube феновете, тук има интервю с Кейси Найстарт, може да го слушате в подкаста. Бурталия. Сега, може би малко ме лъжа паметта, но си спомням, че мисля, че точно като си купувах тази книга, аз тогава не бях в
България, прекарах 6 месеца в Естония и мисля, че точно като отида да си купя Tools of Titans и до нея на рафта беше и тази книга, която ми направи впечатление заради цвета на корицата. Окей? И говоря бавно. Знаех автора, автора вече ми беше любим 7 години. Та книга ни я бях чувал, The Icarus Deception, или The Icarus Deception, вече бях споменах на канала. Не знаете кой е 7 години, е го тук, в това малкото кръпче. Това е друга книга, за която няма говоря сега, но 7 години е сочен от много хора за бащата на директния маркетинг. Създава много компании, направя много яки неща, написал е много яки книги, много яки воркшопи и въобще сега няма да влизам в детайли. Създател на Old MBA курса, Alternative MBA, в който хората учат за маркетинг онлайн и е скандално добър. Так ние, която ви показах преди малко. This is marketing. Ако някой от вас иска да се занимава с маркетинг, първо да прочете тази книга. Или ако някой се занимава с маркетинг, сигурно е чел. Всъщност, чели ли сте? Харесвате ли 7 години? Харесвате ли Tim Ferriss? В остатъка. Така, да се върнем на това. Спомням се, взеха тази книга, почнах да я чета, още не бях почнал канала си в YouTube. И тази книга просто ми гръмна главата. Цялата е подчертана, навсякъде има удивителни, всичко. Ако не беше тази книга, може би нямаше да почна този канал и нямаше да го почна по този начин и да продължа да го развивам по този начин. Тя ме вдъхнови изключително много. Това, за което говори Сет в нея е, че може би всички знаете мита за Икар, в който баща му прави там едни крила, за да прелети през морето и от пера на птици и му казва да не лети твърде близко до морето, но да не лети твърде високо до слънцето. И Сет говори за това тук, защото в обществото много хора ни казват не лети твърде високо, не лети твърде високо до слънцето, за да не се изгориш, но не ти кажа, че ако летиш твърде ниско, също ще се прецакаш. Окей? Обществото ни казва, че трябва да следваме сигурния път, сигурната работа, да си траем, да не казваме винаги каквото мислим, да не се правим на, да не сме много гласни. Нали знаете тази българската поговорка, преклонена главица, саба ни я сече. Еми за това става въпрос. И Сет е толкова надъхващ в тази книга, че нямаше как да не взема всичкото това, да избухна от емоции. Аз се четях вечер тази книга, понякога не можех да заспя, просто ставах, пишех си бележки, идеи, просто откачих. И това ме надъха супер много да просто да го почна този канал. Да го почна този канал и какво ще да стана, колкото ще да съм смешен, да се опитам да направя нещо яко, креативно и ако мога да направя нещо значимо за някой. Нали, за това прави това видео. И това, което се случи хора, е, че аз нямах представа как да ползвам камерата и така нататък, но в един момент исках да нещата стават по-добри и по-добри. Така стана, че някакви хора ме опрочнаха, за да правя видео и за тях. И благодарение на това, нали, преди една година спрях да работя за някой и почнах да работя за себе си, да се опитвам все още да стръгвам да го правя. Отвориха ми се огромни възможности. Само благодарение на това нещо, че се престраших и почнах тази крачка да показвам себе си онлайн в YouTube. И не казвам, че съм преуспял, че съм станал фраскално неприлично зверски богат или че съм много добър в това, което правя. Напротив, има много неща, които ме дразнят, които искам да подобря. И като погледна себе си преди година и сега, мисля, че съм бил много смешен тогава. И се надявам, че след 2 години, като погледна себе си в миналото, пак да си ми се струва, че съм много смешен. Защото това само ще значи, че съм направил някакъв прогрес и нищо повече. И ми се откриха невероятни възможности, като това да пътувам и да работя и да снимам, да правя нещо, което ме кефи, ме вдъхновява, да разказвам истории. Запознах се с невероятни хора, бях на много готини места. Ако не беше тази криза с COVID-а, може би щях да бъде и на още. Няма значение, научих още повече уроци, минах през доста трудности, продължавам да преминавам. И не знам какво ще стане, може да фейлна тотално, ама who cares, въпросът е, че опитвам и стъпка след стъпка, провал след провал. Все пак съм някъде и дори не съм преуспял, поне имам най-важното за мен, имам креативната свобода до много голяма степен и никой не ме пушва да ми казва днеска в 9 часа правим или си какво. Няма стане върват. Но това е моя начин на гледане на нещата и тази книга супер много ми помогна.
За този майндсет, който аз така или иначе съм си го имал в главата, просто ме мотивира и ме подсили. И сега, например, съчетавам две неща, които много обичам, танци и снимане, и съм в уникалната зала на Latin Force. И сега ще запишем един час по Cuban Salsa. Аз вече съм направил сигурно над 10 клипчета за тях. Тя изглежда уникално. И Сет казва нещо много важно в тази книга, че за да си артист, това не значи, че трябва да се татуираш целия и да копираш някой друг художник или каквото идея да се правиш на някой. Може да си инженер и да си страхотен артист. Може да ти хрумне яката идея да си правиш принтове на тениски от снимките, които правиш и които много ти харесват, и да си направиш собствен бранд за дрехи, който да кръстиш паралел 90 или просто паралел. Като тениската, която носи, като Ивет, която е направила този супер як бранд. И аз много се кефа и ще сложа отдолу линк за инстаграма, ако искате може да влезнете, да разгледате и си поръчате. Това не е платена реклама, просто е много добър пример, подобен. Още да говоря часове и сигурно дни за Тим Ферис и Сет Годин и всичката тази идеология, толкова много се кефа. Но пак няма значение какво четеш, важното е да го прилагаш и важното е какво правиш. Така че ще приключа до тук. Надявам се да ви е било полезно по някакъв начин това видео. Ако имате някакви въпроси, дайте ми ги. Освен ако не може да ми дадеш книгата назаем да я прочета. Не, не може. Намери си, ако писи, тия не ги давам на никой. Постоянно давам книги на някой, той ми ги купи. Но пък така се здобих с други интересни екземпляри. Какви книги четете вие? Какво четете сега в момента? Коя е последната книга, която прочетохте? Какво ще ми препоръчате на мен да чета? Не, че нямам огромен беклог, но ще ми е интересно да видя какво ще ми препоръчате вие. Благодаря ви, че останахте с мен до края в това видео, че ми слушахте плямпанията. Надявам се нещо сте се взели и ще се видим отново съвсем, съвсем скоро, приятели. Последвайте ме в Instagram и паралел на NT в Instagram също и адиос. Corazón, done from the jump for this shit. All top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, but you fall through with the nightsticks. Maybe help me spark the ideas. We got nowhere else to go. It's only up from there. I've been on my own, just running through.